Намираме се в автосервис Ars Motors в Варна, но едно от първите неща, които човек вижда, когато отвори вашия сайт, е: не сме типичен автосервис. Защо не сте типичен автосервис? Какво ви отличава? Защото първо клиентите са ни така по-висок таргет, автомобилите са по-скъпи и по-хубави, което означава, че трябва да имаш повече внимание в обслужването на автомобилите, както и към клиентите, защото този тип клиенти те изискват малко по-специално внимание. Това е едно от основните неща. Също така предлагаме и автоасистент, взимане на автомобилите от адрес, връщане до адрес, което няма значение дали е в рамките на един и същи ден или на различни дни. Предлагаме и цялостно, освен поддръжка на автомобили, и цялостна услуга, която е свързана и с бояджийски услуги, тунинг, детайлинг, автомивки и всичко останало, ГТП-та, т.е. ние сме нещо като консиерж, да го кажем. Нека да поговорим конкретно за автоасистенса. Малко сервизи го предлагат като услуга. Какво включва той и с какво е полезен за клиентите? Най-големия плюс е, че спестява време. Спестява адска много време. Хората не трябва да го мислят как да си докарат автомобила, как да си тръгнат от дадена локация, защото един сервис, дори да е в центъра на даден град, което по закон няма как да стане, винаги е неудобно там да трябва да стигнеш някъде другаде. Съответно, ние имаме хора, които идват, взимат автомобила от адреса, карат го където има нужда, не е нужно да е само в нашия сервис, нали, казах преди малко, може да е автомивка или нещо друго, след което го връщат. И по този начин клиентите спестяват време, нерви, не трябва да се чуят как някой дойде да ги вземе, да си викат такси, градски транспорт или каквото ли да било. Седат си на адреса, където са, дали пият кафе, дали работят, дали тренират, това няма никакво значение. Ние сме там за да вземем автомобила, да свършим каквото трябва и да го върнем. Какво друго ви прави уникални в сравнение с повечето автосервизи? Най-вече, може би, комуникацията. Опитваме се да бъдем отворени, да държим клиентите информирани какво се случва. Опитваме се да се развиваме. Инвестираме и в оборудване, и в софтуери, и в нашите механици, и в нашия колектив като цяло. Последното и най-новото е, нали, имаме вече достъп до Austin Martin сервизната база, т.е. там можем да гледаме, ако имаме някакви казуси, запитвания, до Lamborghini, т.е. наистина опитваме се да се налагаме на пазара. Машините, инструменти също са ни качествени, предлагаме азот за гумите, което не всеки го прави, 3D стенда ни за реглаж също е хубав. Като цяло се стараем да държим високо ниво, за да се отличаваме, защото сервизи под път и над път. Искаме се да малко да задълбочим специално за азота за гуми. Това е нещо, което признавам си и аз съвсем наскоро научих за това. По принцип азота се използва в самолетните гуми и всъщност той не се влияе от температурата и също така не е хидроскопичен, т.е. не събира влага в него. За автомобилите, аз лично си карам с азот колите и съм много доволен. Наистина, когато караме, най-вероятно много хора са забелязали, когато пътуват, карат, особено сега лятото. Ако имате индикатор на температурата и на налягането на гумите, виждате, че то се покачва. Когато е с азот, това няма да се случи, защото просто азота не се влияе от температурата. Много хора казват: да, то за лятото е супер, нали? Обаче пък за зимата не ми трябва. Не е така, особено в района на Варна, защото тук е доста по-влажно, съответно зимата пак не се влияе от студа и от влажността и по този начин гумите винаги си остават на едно ниво. Ако някой кара корейски или японски автомобил, знае, че там е ужасно с налягането на гумите, защото 0,0 няколко бара и ще повлияват и ще светне на таблото. А какво, освен по-голямата отговорност, ви струва обгрижването на един такъв луксозен и спортен автомобил? Много често клиентите искат нещата да станат много бързо, защото си харесват автомобилите. Повечето ни клиенти не са хора, които ще отворят Google и ще си търсят аз къде си закарам колата или кой да ми вземе колата. В повечето случаи това са хора, които си държат на автомобилите и си маняци. Съответно, те искат автомобилно да е в супер среда, да знаят, че е оставен, че няма някой да дава газ, да го гледа, да се обляга на него и някакви такива неща. Доста неща, които ги направиш грешно или сбъркаш, всъщност са много по-скъпи, защото в крайна сметка си носим отговорност. Нали? Всички сме хора, бъркаме, ако нещо се случи, си носим отговорността. Така че да, като цяло напрежението, изискването, очакванията към нас са много по-големи, но това е част от бизнеса, няма как.
Предлагате и абонаментни планове. Да. Те какво представляват и какво включват? Ами абонаментните им планове са няколко нива. Те са главно за клиенти, които са редовни, като ние в интерес на истината само редовни клиенти имаме, като дойдат при нас, след това си остават, за което съм изключително благодарен на клиентите ни. Продължаваме да полагаме усилия. В този един случай сме направили абонаментни планове за хора, които по-често ползват нашите услуги, защото имаме клиенти, които ги ползват при автоасистенса ни, дори само за автомивка. Тоест така, нямам време, вземете ми автомобила, закарайте го вашите партньори, аз съм доволен от тях, закарайте го, върнете го, което една автомивка излиза доста по-скъпа в случая, защото веднъж плащаме и за автомивката, веднъж и за автоасистенса. Но хората преценяват, че времето им е по-скъпо и по-ценно. И за такъв тип услуги, за да можем да бъдем по-гъвкави и по-атрактивни, сме предложили тези абонаменти, които съответно в сайта са и написани, дават някакви допълнителни бонуси, освен свободата във времето за клиентите. Само луксозни спортни автомобили ли предпочитате или разчитате и на останалите клиенти, които сега, след като гледат репортажа, биха се поинтересували къде е сервизът? Ами нямаме проблеми да работим с почти всякакви автомобили, много зависи какъв е казус и какъв е проблема. Стига хората да са съгласни на нашия начин на работа. Няма никакъв проблем. Връщал съм хора и с много скъпи автомобили, връщали сме хора и с много евтини автомобили, като тук не е до автомобила, ами по-скоро е до човека. Така че, критерия минималния, както се казва, е, когато вдигаме колата на подемника, да не се дига само подемника, колата да седи на земята, т.е. толкова много да изгнива. Иначе оттам насетне няма проблеми. Имаме страшно много клиенти, които си карат нормални автомобили, ако искаме да ги наречем и по-евтини спрямо другите, но ги поддържат безкомпромисно. И в интерес на истината има много хора, които дават много повече пари за такъв тип автомобили, отколкото хора с много луксозни и скъпи автомобили, които не искат да дават пари. Така че аз просто съм фен на автомобилите, харесвам спортните автомобили, харесвам тръпката, която ми носят, но съм фен и уважавам всичко останало. Каква е комуникацията с, така както ги нарекахте вие, автомобилните маняци, хората, които се грижат доста повече от обикновените хора за своите автомобили? По-лесна ли е или пък по-трудна и по-специфична? Ами на моменти може би е малко по-трудна и по-специфична. Изискват своето време, внимание и начин на комуникация. За някои неща те казват нещо, но примерно не мислят за доста други работи, които се случили. Съответно, ние сме хората, които трябва да им кажем, ама това не може или може, но трябва да стане по друг начин, защото еди какво си. Така че трябва да внимаваме какво ни говорят, за да слушаме и също време пък да ги държим информирани, защото има много хора, които знаят дори повече от нас за дадена марка или модел автомобил, които те карат в случая, защото са изчели целия интернет и буквално звънят и казват, примерно, мен ми случи еди какво си, това е еди какъв си проблем. И той докара колата и ние вече знаем, че това е проблем и наистина е оцелил. Да, има и много хора, които се ремонтират колите с ChatGPT, което не е най-правилното, защото идват и им казват, аз четах или ми казаха, което ми е любимото, но винаги на въпроса, кой ти каза е, не отговарят. Така че, да, 50 на 50. Всъщност да, с изкуствения интелект, той как влияе на вашата работа, когато хора и клиенти идват с готова диагноза, както се казва? По принцип не я изключваме, слушаме хората какво са ни казали пак. Според начина на работа вече може да се ориентираме кое примерно звучи логично и кое звучи твърде нелогично, за да преценим дали да вървим по тази пътека и в тази посока или не. Помага по-скоро бих казал, стига да не е всичко, което е казал чиста монета. Той навлиза и в нашата сфера, защото много вече от диагностиките предлагат изкуствен интелект, поддръжка към самата диагностика. Има портали, в които са изцяло насочени към техническа информация, т.е. пишеш за даден казус и проблем и той те насочва къде и какво е. Развиват се, но до някаква степен са и удобни, защото наистина съчетават доста информация, която можеш сравнително лесно да достигнеш до нея. Така че по-скоро помага, просто не трябва да е чиста монета и на 100%. И в края на нашия разговор, къде могат да ви намерят новите клиенти, които в бъдеще да станат редовни? Ами за момента могат да ни намерят в град Варна и в град София. Вода преговори да има и в град Ямбол, но ще видим дали ще стане.
но най-вече в момента в тези два града, Варна и София, могат да ни намерят. В София сме на Иван Хаджиенов номер 2, а във Варна сме Южна промишлена зона или под Аспаруховия мост, така че това са нашите локации. Важно е да уточним, че под Аспаруховия мост и няма нужда да се качват на Аспаруховия мост, нали? Да, под Аспаруховия мост. Само в началото се качват на Аспаруховия мост, след това вече си следват, примерно GPS, предполагам, че повечето хора ще дойдат за GPS, следват GPS-а, карат по него, има и табелки сме сложили, постарали сме се, даже чакам още табелки да сложим, така че да, не се кара по Аспаруховия мост, от страната на Варна сме, буквално сме на 5 минути от катедралата в град Варна, което е доста емблематично място и е центъра на Варна, така че наистина сме на комуникативно място.